Здравейте, вие сте с моите придобивки втора част, нека да започваме. Така, имам един ключодържател на Лондон, на Айфел, на Биг Бен, някакъв сърчице, на който пише Мадам нещо си. Това е една марка кола, бяха подарила на кака ми, но тя ми го върна. Това е един хакъл, който ми го подариха за рождения ден, като ставах може би на 9 години и се връщах към каварна. Не знам как ще ми го подари. Този гердан също ми е подарен, сушено цвете, в обвивка някаква. Не знам точно какво е. Този гердан, тази гривничка ми е като бях много малка и се представя, че съм русалка и я намирам във водата, като в HDL русалките. Тези две гривни аз ги изплетох миналата година. Това е с германското знаме, това е с руското знаме и имам и българското, но тя се скъса. Това е една брошка по формата на сърце с диамантчета, изкуствени, разбира се. И тя ми беше подарена от кака ми. Това беше моите придобивки втора част. Дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте един палец нагоре и се абонирайте за канала ми. До скоро!